Добър ден на всички, аз съм HackGG и добре дошли във вторият ми влог, който принципно трябваше да бъде на 200 абоната. Обаче ви, както винаги, за една вечер прекрачихте всякакви граници и вече сме на заветните 213 абоната. Какво правите, не знам, направо. И така, също така, направихме на най-новия монтаж, не очаквах да се случи, обаче минахме 1000 гледания, даже 1100 и няколко са вече. Това е, не знам, това са много добри новини и се радвам. И мислех си, че един от старите монтажи ще удари първо 1000 гледания, обаче новия явно ги изпревари. И много ви благодаря за подкрепата, вие сте най-големци. Днеска ви бях обещал да направя Q&A видео, въпроси и отговори. Да преминем към въпросите тогава, които най-често ми се задават и аз отговарям на тях. И въпреки това, пак ще отговоря за случай, че някои хора не са видели да ме питат същите въпроси. Да, така, първият въпрос е в кой регион играя лига? В кой сервер? Ние не играем в Уеста, играем в Елни, смотания сервер. Втори въпрос. Първият въпрос е дали заимствам от други ютубъри. Ами, всъщност аз се мотивирах да правя клипове от други ютубъри. Това е от FaceG, от PewDiePie, от Markiplier и да, и от The Gaming Lemon. Да. От тях взимах идеи как да бъда по-инновативен и в обработката, и в самите игри, които заснемам и такива работи. И да, мисля, че за сега се получавам много добре и ще продължавам да се уча в тая сфера на видеообработката. Трети въпрос. Кой е сървъра, в който играя Minecraft? Това е, играем в принципно два различни сървъра, или в Mineplex, или в Hypixel. И аз ако играя Minecraft, играя с Google Play MC. Четвърти въпрос. С коя програма снимаш клиповици? Значи това е най-често задавания въпрос според мен. И с коя програма снимам клиповици? Ами лигата я снимам с една специална програма, която я имам благодарение на видеокартата си. Това е само който има AMD видеокарти. И когато имаш така видеокарта, стеглиш специална програма от нета, с която можеш като пуснеш примерно на някаква лига да цъкаш и ако стане нещо интересно, дори без да го снимаш, и случката може да запишеш последните 20 секунди какво се е случило в играта и то ти го прави на запис, че и така много лесно, примерно правиш някакви килови плейове, такова цъкаш, записваш с последните 20 секунди от играта и става доста лесно и удобно. А докато за другите игри използвам Fraps. Да. Пети въпрос. С коя програма обработваш клиповите? Ами, използвам Cyberlink Power Director 12 да обработвам клиповици. Това ми е първата програма, с която почна да се занимавам. Също така използвам за различни ефекти, използвам Adobe After Effects. И това беше краткото ми Q&A, въпроси и отговори. Ако имате някакви други въпроси, може да ме питате в коментарите, ще ви отговарям всеки път. И да, искам много да ви благодаря за подкрепата, ще продължавам да правя клипове. Виждам, че клиповете на Лига най-много се харесват, обаче аз не мога постоянно да правя клипове на Лига, защото гледам да подбирам само най-добри моменти от, примерно, за седмицата, като играя с приятели. И също така хора са ме питали дали можем да играем, нали, заедно. Аз с удоволствие бих играл с вас, обаче просто всеки път, като се джойнваме, играем 5 премейда и дадени 5 човека на мои приятели, за да може да става по-забавно и защото те са глупаци и говорят само глупости и да, те става по-забавно. Обаче някой път с удоволствие бих инвайтнал някой от вас. Ако някой от нашите хора липсва, просто трябва да ми пише в лигата. Мисля, че е прекалено очевидно какъв ми е никнейма. Почнах да си водя сценарии, защото взех много да забравям. И това беше всичко от мен за този влог. Ако ви е харесал, ако не ви е харесал,
И да, се видим в следващия клип. Чао!